Знаеш ли, че 2 от всеки 3 камиона по пътищата се движат с различна скорост? Но как е възможно това? Остани до края на видеото, за да разбереш причините. Камионите се движат с различна скорост, колкото и да е трудно за много хора да го проумеят. Като започнеш от 80 км в час и стигнеш до 90+. Максималната разрешена скорост на магистрала за камионите в някои държави е 80, а в други 90 км в час. Тахографа на камиона е устройството, което записва различни данни, като например време за шофиране, скорост, почивка, друга работа. Той подлежи на технически контрол и заверка на всеки 2 години. Защо ти оказвам всичко това? Ами защото на практика това устройство ограничава скоростта на камиона посредством датчици и от него зависи с колко се движи той. Първият фактор, играещ роля за скоростта на камиона, е на колко е заверен тахографа. Например, повечето латвийски камиони са заверени на 80-82 км в час. Полските камиони са заверени на 84-86, а испански и португалски са на 90 и плюс 90. Друга причина за разликата е износването на гумите. Знаете, новите гуми са с диаметър Хикс. Когато с времето се износва грайфера на гумите, диаметъра намалява и скоростта на камиона също намалява. И така, например, ако тахографът е заверен на 90 км в час нови гуми, след пробег от около 100 000 км, реалната скорост вече ще бъде 89 или дори 88 км в час. Трета причина е процентна грешка. Отклонение, което също дава разлика в скоростта, разбира се. Четвърта причина е манипулирането на тахографа. Това става чрез софтуери посредством скрито копче или дистанционно, което се е сериозно нарушение и се наказва солено. Аналоговите тахографи ги манипулираха с магнит, но вече това нещо не е възможно. Още една манипулация, за която се сещам, е изпускането на въздуха в гумите, когато влекача минава заверка на тахографа. Тук отново помагат законите на физиката. По-ниско налягане на въздуха е равно на по-малък диаметър и съответно на по-ниска скорост. Когато се завери тахографа при тези стойности на 90 км в час, след като напомпаш гумите до нормално положение, реалната скорост ще е 92 км в час. Пета причина за различната скорост е политиката на някои фирми и икономията на гориво, която гонят превозвачите. Колкото повече пада скоростта на движение, толкова е разхода намалява. Това смятам, че е ясно за всеки. Последната причина, за която се сещам, са екологични норми. Така, например, някои производители залагат новите камиони да излизат от завода ограничени на 85 км в час. Напиши ми с каква скорост се движи камиона, който караш. Ако искаш още полезна информация от света на камионите, влез в профила ми и разгледай останалите видеа. А ако това видео ти е било интересно, сложи един лайк и ме последвай.